И здравейте хора, Коста. Днес ще играем на Running Fred. И ето, играем на Running Fred. И ще играем на авентури. Левел от 1 до 10 хора. Ако в коментарите, ако гледате това видео, напишете ми на 10-то ниво къде е последната статуя, защото не мога да я намеря. И пишете в коментарите. Ето го Фред. Ето го игри ми. Аз съм читър малко, да ама нищо такова. Гати тук просто. Никога да сега не е ставало така, бе. Ето това иска да стане. Така. Фиу. Така. Играта е много лесна, само трябва да знаеш как да го управляваш и как на къде го насочваш. Аз събирам за костюма на Асасин. Ще чакате да си изключа лайфито. И аз събирам костюма за Асасин, защото на кефа много. И ми остават още и 200 парички, да много скоро да ги събера. Сигурно няма да е в това видео, но ще бъде в другото. Така. Мистери бокс. Yes. Така. Също така гледайте и канала на моя приятел, който сме участвали в предното видео. Неговия канал се казва Слави Гейминг и началната снимка в YouTube му е на Battlefront 3. И не знам. Но беше на нещо Battlefield и там какво беше, тройка. Има само 3 клипа и 10 абоната, но гледайте го, защото каза да му напиша клипа в описанията, аз го забравих. И затова го гледайте. Също така с него снима и Виктор, който рисуваха двамата. Да нарисувате приятел с затворени очи. Мистери, ще умра. Аре, умри, бе! Човек! Аз съм се направил, когато умреш и да не ти се пуска кръв. Това е едно тъпо. Нищо. Ето, вижте! Не пуска кръв. Сега ще го оправим. Не, бе. Така. И сега ще умра един път. Какво, бе? Бягай, бе! Я бягай, бе!
Абе, я се бегаш, ви. Някаква тренировка там, я да се бегаш. Така. Ето вижте този път пуска кръв. Да ви обещах, че един път ще умрем. Но сега не трябва да умирам, защото ако умра, няма повече сърца. Това е гадното. И аз си взех. Аз съм мазен читър. Мазен. Не. Yes. И хора. Айде, бе. Айде, давай, бе. Айде, бе. И... Благодаря. И хора, това беше от мен. Ще се видим някой друг път. И да видим.